Сектор Хищници е един от най-интересните за посетителите на зоологическата градина, затова с него започва серия от реконструкции. Целият ремонт е преминал под наблюдението на Европейската асоциация на зоопарковете. След ремонта, пространството в клетките на тигъра, пумата, ягуара и леопарда е увеличено с 3 до 5 пъти. Знаем какви бяха клетките, колко беше пространството, в което тези огромни и интересни животни трябваше да се разхождат. Сега те самите са още смутени, трябва да го знаят посетителите, защото и за тях това е изцяло нова обстановка. Докторите, експертите, служителите в зоопарка имат задачата да им помогнат. Могнат да се адаптират постепенно, за да може да се чувстват по-добре. Сигурна съм, че ще се чувстват по-добре в тези условия. Разликата се забелязва и от посетителите на зоологическата градина. Ми не бяха сини и бяха по-малки. Искрено се надявам да се чувстват по-добре в новите клетки. Със сигурност изглежда много по-естествено за тях. В смисъл, не е точно по-естествено заради метала, но мисля, че е много по-добър, как кажа, хабитат за тях. Директорът на столичния зоопарк обясни, че предстои ремонти на клетките на маймуните. В момента се търси финансиране на проект за цялостна реконструкция на парка, който ще промени изцяло неговата концепция за отглеждането на животните. Животните няма да се показват и да се групират по видове, а ще се показват на географски принцип. Да речем, там където е зоната със слона, ще се оформи примерно зона Африка, където ще можем да наблюдаваме слона съответно с жирафи, с антилопи, с зебри. Тези видове, които естествено могат да бъдат вътре. Например, лъва няма да бъде в зона, в която има зебри, антилопи и жирафи, просто защото ще бъде опасност. Столичната община търси варианти за разширяване на паркинга на зоопарка, който особено през уикендите се оказва тесен за многобройните посетители, желаещи да видят обитателите му от целия свят.